Направихме си плажа днес. Изкъпахме се. Сготвихме си, даже направихме и софрата. Импровизирана, скромна. Тук до резервуара. Обаче всичко е точно. Еми тук не е седянката. Защото сянката е от този край. Ако беше отпреди пред камион, ще да стоим отпреди. Пиеме два вида кола, малка и голяма. Малката е под градус, голямата е безалкохолна. Картофки, паржолки, млечна. Ето ги бащата на здраве. Слушаме си сръбско радио. Направили сме си стойка за лаптопа. Все пак сме създали някакви условия. При нямането на нормални условия сме си ги създали. Човека с караванката. Дали му е зле? Днес вече е неделя след обед. Колко е 5 часа българско време. Мудре трябва да се кара. И моят звяр. Лелкариен. Простора е опънат. А даже и прахме днеска. Не са кой знае колко дреха, но простора е важен. Преди на маската. Те французите затова приеха този закон в хотел да се прави пауза събота и неделя. А не така. Кой ще плаща, не знам. Той както няма пари сега в български. Аз една лека кола си возим от паркинга до хотела. Той само за таксата не може да се плати, пък камо ли за хотела. От паркинга до хотела спосига. Няма да има тогава изобщо пари. Иначе няма да лоши събота и неделя на хотел. Тук не че се мъчим, ама пак е била работа горе-долу. Колко е доста от хотела? Тук е по-удобно, да. Защото в хотела няма да разпушва с харата. Да, да. И правиме си обечето. Дема сме и не. Мен вече в кадър на масата. Айде на здраве. Някой да не кажат сме в кулиси. Не. Днес е неделя. Нямаме ли право ние да пием по една ракия? Ракия и утре пак прягаме по пътищата. Ама днеска се прахме, сготвихме се за през седмицата да имаме нещо за хапване. Картофена манджа. 15 часova i 50 minuta, vreme za još jedno izdanje malih oglasa na talasima Bum Bum radija. Bum Bum, da. Zaštitite vašu kosu pre odlaska na more. Frizerski salon Srđan nudi vam dubinski tretman kose sa keratinom i arganovim uljem za samo 600 dinara. Posjetite nas i uverite se u kvalitet naših usluga. Petlovo brdo, Omladinsko šetalište 3A 063-163-289 Необикновено. Обикновените разкарват въглища от топлило до... Има разлика от шофьор до топлило международен шофьор. Ама не всеки може да се направи така да му е хубаво. Има някои ги мърдят и една филия хляб да се отрежат. Викат, аз съм шкаран с ножа и край. Паржолата еде цяла. Хляба го чупи, ракията пи от чешето. Домата го ръба. Да, домата го ръба с устата. И това е малко соло сложи на езика и край. 062805426. Има и хора вързани в ръцете. Ръцете им са навряни, да не казвам къде. Dokazani kvalitet našeg mesa od sada i u našem restoranu po najpovoljnijim cenama, a za sve vaše svečanosti do 400 mesta. Najmodernija sala, sve na sajtu Romanija. Тя взела два сладоледа. Турчина кюрда не начерпи с един сладолед. Isplata odmah 0,1.